Здравейте хора, аз съм Деня Проседемено и сега тук ще пробваме най-бързия фиджер спинър. Това ми е стария, новия го показах. Сега тук имам компресор, с който ще се помъчим много бързо да го завъртим. Само че ще си го прехвърля в другата ръка. Така. Днеска ще бъде тест за този спинер. Сега, знам, че очаквате с нетърпение. Ще го направим сега. Започваме. Може да ми изхвърчи от ръката, но нищо. Вижте го, хора, вижте го. Най-бързия спинер, който съм държал никога. Не знам, хора. Ако имате компресор, го пробвайте вкъщи. Вижте го. Чакайте само да спре. Сега се опитаме да го спрем. Издръжлив е този спинер. Аз утре вече се научих да си ги превъртам от единия пръст на другия. Утре ще го снимам, обаче не навън, защото в момента съм навън. Не навън, защото като го изпусна може да се счупи. Ами това беше клипа за днес. Аз бях Деня Проседемено. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк и чао!